Искам да кажа, че след първото изпълнение на следващата двойка, социалните мрежи се пръснаха от коментари и сърчица. Надявам се и днес танцът им да предизвика медийно цунами, да видим как минаха интензивните им тренировки. Емануела, ти имаш всички физически качества, за да победиш. Днес не се получи, обаче имате потенциала да стигнете до финала. Аз мога да кажа, че не съм доволна от себе си. Плюс това ми беше притеснено, напрегнато и просто обърках някои неща. Заграхме ли вече? О, още малко. Следващата седмица имаме фокстрот. Движенията са много по-бавни. Да, и знам, че има такива. Има потъване, да, има издигане. Аз по принцип съм по-темпераментна и по-енергична. И това ми е леко... Бе, направо се ми е странно. Минаваме през пета. Сега издигаме нагоре от опорния крак. Следващата стъпка не е на пръсти. И следващата пак е на пръсти. Пета. Пръсти. Пръсти. Това е лесно. Единствено ме притесняват поддръжките, от които ме е страх, но... Страх, ще я ги направя. И сега? Надолу. Не! Не! Как надолу? Направо ми се завива сиято. От тук трябва да пускаш надолу. Пускай. Как надолу, бе? Пускай главата! За да стане по-уверена и да се използва повече тялото в такива поддръжки, смятам с елементарни упражнения да я накарам да се стегне. Регулирай си дишането. Не мога. Няма значение дали има светлина в тунела или не. Ще направя поддръжката така, както трябва. Без значение дали ме е страх, дали изпитвам ужас от тях, дали Иван ще ми изпусне, дали ме е страх от високо и каквото и да било. Точка. Дами и господа, за вас фокстрот на сцената на Dancing Stars ще танцуват Емануела и Иван.
Yes. Да. Иване, ако бях на място на Емануела, щях да те убия на третата минута, като ти видях погледа на визитката, но мисля, че всичко си е заслужавало. Бяхте страхотни. Да видим дали така мисли журито, Илиана. Аз много обичам тези, които чупят стандарти. Емануела днеска много ми хареса. Много. Наистина. Благодаря. Аз смятам, че ти имаш наистина огромни възможности в нашето шоу. Защо казвам, че чупиш стандарти? Този невероятно аристократичен танц, който успяхте да направите двамата, ти придаде един много фин нюанс на сексапил, който много ми хареса. Наистина ми хареса. Това е нещо различно за мен в този танц, но все пак ние сме в едно танцово шоу и аз безкрайно много харесвам това, което днеска вие направихте. Браво! Илиана заговори за сексапил, затова продължаваме. Томаш? Да. Окей, добре. Значи, какво... Загласям се 100% тук с Илиана. 100%. Последна седмица ти беше малко така затворена, обаче сега много секси, много хубаво движение. Като си без партньора, обаче като ставате заедно, няма рамка, няма хват. Това искам да виждам повече фокстрот, такова характеристични стъпки за фокстрот. Да мога да видя повече фокстрот акция и движение, да? Обаче ти имаш голям потенциал, казах ти това в последна седмица и искам да танцуваш като лъвица другата седмица. Много... Франциска! Взимай в ръце, танец и айде напред. Франциска, ти видя ли фокстрота? Аз го видях фокстрота и аз продължавам да твърдя, че ти имаш всички физически данни, за да спечелиш. Продължавам да го твърдя. За напред, какво искам от теб? Искам, когато си в хват и танцуваш стандартни танци, да си повдигнеш малко гърба. Когато ти си повдигнеш горната част на гърба и на гръбначния стълб, тогава всичко друго ще се отвори и рамката ще ти се подобри, и контакта с Иван ще ти се подобри, и ще можеш да му вярваш още повече. Кое я забелязвам тази вечер? Че тази вечер ти му вярваш повече от предната седмица. Права ли съм? Да. Браво. Галена. Браво. Най-добрия фокстрот до момента. Емануела, таланта ти разцъфна тази вечер. Това, което аз видях, нямаше нищо общо с миналата седмица. Имаше прогресивно движение. Имаше приплъзване по паркета. Все едно, че правиш фигурно парзалене. Аз съм не съгласна с Томаш. За мен имаше фокстрот. Имаше един много добър фокстрот. И това, което много ме хареса, наистина беше твоята емоция. Имаше една комбинация между една невинност и една лукавост едновременно. Много добра работа. Да, трябва контрабаланса да проработи повече. Това става от release of energy. Трябва с издишването си, от енергията си да изтегаш главата, а не мускулно, за да не се изморяваш. Но това са наистина много малки детайли. Бяхте като супер. Цяло беше много, много добре. Продължавайте така. Коментари. Иване, продължай да я мъчиш. Много добре ти се получава. Заповядайте сега при Краси. Той е по-обемната половинка от семейство Радкови. Другата половинка на име Станислава Ганчева в момента дебне зад декорите и снима със скрита камера всички пикантерии и неща, които не са за показване. Но тя е истински професионалист, ще ви покаже още този петък в 22:30 в специалното издание Dancing Stars Extra, така че звезди, внимайте какво правите в бекстейджа. Сега е време за оценки. Краси! Не става лесно, не става лесно. Тормоз трябва, Емануела, тормоз, но баше този фин сексапил, който аз го нямам, разбира се, аплодисменти. Браво! Фин! Какво се играе? Не, той Иван ги изкарва тези неща от мен, така че аплодисменти. Браво, Иван, изкарвай се повече такива неща от нея. Аплодисментите са и за двамата. Браво! Както и оценките, разбира се. А сега да чуем оценките на уважаемото жури. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. Франциска Йорданова. 6. Томаш Папкала. 6. Галена Великова. 8. Илиана Раева. 7. 27 точки. Браво! Номерът на Емануела е 17-6-4-5. 6-4-5.
Не знам дали вдига лично, но със сигурност това е начин да я подкрепите, за да продължи да танцува в ефир.